И да, здравейте хора, аз съм Андрей и ще снимам на Clash of Clans. На Clash Clans. Вижте какво се направих, промени. Малко трудно да побеждават. Спибих се, защото е 9:22. Да. Утре и други ден съм натаскал. Да, натаскал. Но само 2 дена. Какво са това 2 дена? Това не е нищо. Да, това не е нищо. Нямам ресурси. И не съм си направил войните. 10 и 2 кива. Но споко няма нищо, защото имам само 2 емералда. Успокойте се, или по-скоро аз се успокоя, защото може да направя нещо, което не ви хареса, може да ви хареса. Не знам, но ще видите по някаква причина ще има ето тук нещо. Ще видите. Да. Напишете ми в коментарите как да си изтегля хак. Как да си изтегля хак. Защото тук гледам клипове на лаптопа си, но не става. И вижте тук какво направих. Ето. Не. Ба сега ще ми излазаш. Но как? Не. Добре. Тук е стана нещо бъгъл. Да. Ето си. И да, сега например на бой. На битка. Не мисля да е този, защото има много малко ресурси. Този па хетен. Капцък. Абе, не искам бащи най-бедните. Ето пак. Мама ви. Баси! Може да ми се падне един за 6000. Или за 3, или за 4. Ето. Стаги. И ми напишете долу в коментарите как да нападам. Ти да ти други, бе. Не умирам. Не отново. Не. Не.
Да, пак ще умирам тук. Но поне обрах голда. Той си ми трябва. 3008 голда. Да. Ето още. Не искам да се дърмирам. Още не съм влязъл в клан. Но сега е време да влязам. Моята. Не. Не. Тук са... Колкото мен. И са малко. Вече имам клан, да. Awesome. Хора, ще паузирам за малко, защото ще правя нещо. И да, аз се върна. И някой е решил да ме нападне тук. Ето, вижте тук. Това сме ние. Това са те. What the fuck? Само един си е сложил героите. Сериозно. Ще направя 5 такива. 5 такива. Готов. От всеки по 5. Хора, надявам се клипа да ви е харесал. Абонирайте се, дайте лайк на клипа и да напишете в коментарите как да се изтегля хак. Защото искам емералди и инголд и горил. Да. И чао.